Рибини са лоцики, а? Кава, я да какво направи кава? Браво, брат. Не, какво да се чакам, ай, че няма лента вече. Чакай, че кепа са в пола. Я да кава. Ма тази 4-5 кила, тя майка това, трябва да пуснеш кава. Ще пусна, няма страшно. Пускаме. Кри силикона сега, това на воблер. Баш на това, дето нищо никой не ще фаща ти фана. Аз го наругах. Нали ти казах, ще фана и с първото, лъжи. Ето го кавата. Искаш ли такова? Кавата. Браво. Кава. Сложи до ръката, сложи. Изпани ръцете малко, дай. Ей, тази хубава риба, гледай. Браво, кава. Ето го кавата, чай, че не мога да фани обектива. Опа! Отвътре малко. Браво, бандит. Ай. Ай, пускай, гаса, че нямам батерия. Пускай, ай.